switch it up like that. Качи се ти, защото... Здравейте хора, днес си играе Майнкрафт PvP и е много напрегнато, защото той отгоре ни къса. Къса ли той? Къса ли? Убил. Аз съм тук горива, чакай. Айди, ръка тук. Пами, ай, да помним детство. Отворих чест. Нищо няма често. Ай да горе Пами да убива. Ти убиби, аз чакам да спална. Аз имам лук. Той се има много гаре хитър ход. Ооо, бичес! Той е левта. Не съм. Бурна. Аре бе! Сега ще И вляза. още си с нещата, той ще бурна. Ма ще вляза първи. Ще ме претипя така дойте. Не бе. Пами, той няма нищо с това. И той, Пами, ела до мене. Ела. Не мога да зареждам ми! Аз съм толкова нацепен! В себе си има много айрон броня. Колко е ти имаш? Цепя. Той не може да цепи, не знаеш. Папчо, как подскачаш? Джора. Вико! Цепка. Да ги... Не! Вземи ми нещата, бързо! Тя да го поставя го бе. Пак първо. Ами, си разпа... Къде спада? Аз ще го пазя от тук да го трепя. Кога ще ти дам вече? Той на мен като ми лагва. О, Сашки. Shut up. На малкръв съм, нямам нищо. Ами, да го трепя да. Ти дам вече. Аз съм мисля да вече. Айде, за опита ще го трепя. Всякъде була. Ама да се сдели. Ой, боже. Хайде, бързо да се качваме, че сега зомбите да наши погнат. Пане, за опита. Крипи, гипи! Да ти бъде ли това? Не, че да бъдвам пич! Окей, хора. Сега смятам да... Ще спра за малко клипа и ще влезем в един друг сървър. О, видяхте. Залога. Здравейте, хора! Ей, хора, Играем... абонирайте се за него, за да кефи бе по... Днес играем Майнкрафт, За чака вкус. но ще направим нещо ново. Нещо по-добро. Нещо много по-добро. Survival. Да. Survival. Започваме нова просто поредица на... Ма не съм, това е моето. Аз си в контролите. Ама сега ма били. Да ги оставим да се избиват, а ние да цепим дърва хора, като нормалните хора. Аз искам да съм като малите хора. Как да бъде да ма били? Кажи му, че ще обадиш. Ай, бе. Първо ми го е казал. Сега ще банда. Окей, няма. Окей, хора. Цепете дърво да си направим някаква къщичка в плана. Хора, много обичаме да правим къщички в планини, защото се получават много хубави. Както да, злата, да. Да, направихме си... Да кара припашите. В края на клипа ще ви покажа най-готината... Ти сме с даймът лотове. Там сме Diamond сетове. Как ма би? Не вярвам. Е, сега ще си правя вече ще ми толкова. Аз ще направя друга камера. Диво. Аз пък ще си направя къща. Кажи да Саш не го би. Ти ма виж, създай ме вече. Не съм, аз даже съм тъпочен. Аз съм тъпочен до сега да съм. Абе, къде си? Аз тебе да го да къща. Сега ще почне да ме бия, аз ще го бия, нали? Не, Почне да Сега ще е по-добро. Окей. Айде. окей, хора. Този клип да... Може да пусна музика за този клип.
Ако искате да гледате от страната на Крибър БГ Про, гледайте от неговия канал. Ако искате да гледате... Той не снима. Охи хора. А пък аз снимам. Аз трябва да снимам. Нищо. Абе, Боби, снимай. Колко да го Аз имам брата ми. колко да го трябва? Само да ви кажа нещо, хора. Боби няма Майнкрафт и GTA 5 също няма. Нямаш. Нямаш. Не знам как през PlayStation да снимам. Аз снимам през PlayStation, някой да напише в коментарите. Нямаш камера да се монтира отвратително. Ето от камера да снимам. Кой ти гледа клиповете, че да ти пише в коментари? Павел, Не е интересно. Павел. Брат, ти нямаш клипове от миналата година, бе. Да, защото и ти си снимам. Ами снимай малко. Вече имам база пускане в YouTube. Преработени съм. Ами пускай ги. Последния ще го преработя. Тая вечер направо, нали сме на мъжка вечер, може да ги преработим заедно и да го... Това е втората по трет мъжка вечер. Да, мъжка вечер, хора! Те ще спят у нас. Има малко пеялки, където ти хората. Точно съм. Хора, някой ден ще снимаме клип, в който ще покажем едно лапе. Който са правили интересно посуди. Не знам, хора, гледайте клипа Къв си ти, циганка, и ще сравните двете циганки. Ще сравните двете... Как е номера и да изгодите да им циганка? Искаш ли? Не, Но. тая циганка, тоя циганка, тоя циганка, тоя циганка. Е циганка. И ние ще го питаме, къв си ти? И той И ще го питаме същите въпроси и ще видим какво ще ни отговори. ще ни отговоря, аз съм циган. Видявам ударил. Защото, хора, той ни казва, че е много богат. Той живее в моя входната Ти си жалост. в ходи в него. Да, лъже. Лъже. Седят пари, като лъжат, че до грамата им е лоша, заради входа. Да си оправят. Ми да се оправиш, Дали? дали? Трябва да се оправят. Ето, тук моите приятели са прави. Ама, той ме победа за камата, бил принцип, защото оправиш. Дали? Дали бе? Течало им, когато вали дъжд. Еми, сприте дъжда. Да, да направят чит команда. Да спре дъжда. Да безлъжат. Да безлъжат да не води. Да, като във филмчето Фини Джейк. Дъжда е. Ела тук към пустинята, аз съм на там. Окей. Ама не, аз още съм докопал да води. Арбе, идвай. И вземи го. Не, нищо не съм пипал. То сме взели от жълтата. Идвайте тук. Аз Имам почти един стак. Боле! Хора! Спрете си клипа на база. Спрете го и погледнете на какво съм. Уоу! Къде бе? Никой да не е посмял да ме удари сега. О, аз знам. Важно е. Колко някой го ще попада. Зайченцето бяло, цял ден из пустинята се въртяло. И какво ще е сега? Със лече си играло в кревата. Аз имам сиви пистака. Брат, не съм спирал клипа. А пък аз имам пистака. Слънчо. Милича. И сега майка ми влезе. Изгубихме Сашо в пустинята. Изгубихме ли го? Да, бе. Намерете му. Аз май го знам къде. От Бурзи. И аз знам, в пустинята ли си някъде? Да. Следвай ме, пирамида! Вътре има бахтияките неща. Къде бе? Отли ще закараме. Чакай, не ме би, молата. Да ги вземе нещата. Да, после ще делим. Молата, Боби, искам аз. Аз знам всички, което има в тия... Не искам аз. Къщичката и вида. Добре.
това. Казахме бей. Ага. Чайте, че тук... После ще ми писам, сега да проверим табла. Аз имам купите да се после. Оправи. Намерих къща и Аз намерих са. Папа намерих дупка. Не, чакай! Не стъпвай там! Не стъпвай там, има TNT! намерих в. Къде има тинти? Намерих табачо. Влизам и аз в дупката. Би да видя пак. Какво има там? Мулава, не идвайте. Мулава, опасно е. Сега ще стои тук и гледаме Павел как се. И какво прави Павел? Уча да не взима материал. Откъде? Тук ако паднеш ще има тинти убиват. Много опасно. И Павел ще ги убива. Бой падна. Не отидеш тинтито. О, често е. Не, молята, остави ми нещо. Фак. Аз ти бигам. Да отпусна. Аз живях. Слизай долу и вземи всичко често. Слизай долу и вземи всичко. Да, Павел ще пусне тинтовете и са ти почваш при нас. Не. Ти знаеш къде е било? Не. Опа. Но толкова много материали тук да. Има ли хубави полезни? Шит! Колко бъде имаш? Колко? 10. Не, нула съм. Къде нищо не виждам. Хора, забравих, че снимам клип, просто много се въодушевих. Уф. Сега. Толкова ще ли ще да бе? Кой те панах гъба? Чеджи. Нищо няма, има само материали. Без да искам! Спри са. Ще дисконектна. Аз излизам от тук, от главата ви. Защо не взе всичко често? Нищо. Те често те гръмнаха тапанарите. Ама ете ми те дропнаха ли ги? Не, нямаше. Нищо няма. Ей, шит. Тогава обри да дойде. Да, бе, да. Павел, пиши клипата с теб. Пускаш ли го? Ибро, пиши. Ибро. После. И аз искам да с теб. Доктор, ще може да напише. Тъпо. What? Абе, Ибро, да. Аз мога да изпъвам. What? Какво каза? Какво стана? Тъпо. Апни после тъпа. Аз те са пирамиди. О, те да толкова, амен. Дай сега ще апни. Искам само да с теб пъхта по тебе. Ние с Павел ще експлорнем тренера. А пък аз. Да се още пирамиди. Чакай. Да се още пирамиди. Нима. Чакай малко. Не отиди в момента при Сашка. Нима. При мен ли? Да, за теб съм. Мога там, Нима. Сам да чанковете ми не са заредили, чакай. И аз ще стоя там като... Моята. Зомбита! Сулпати! Да, ще стоя там и няма да игра, аз съм ефо. Чакай. Убиха ма. Чакай. Яма от ни пачо. Опни да дойде по тебе. Шит, бе. Отвър са хъскове. Шит. Това са тръгни зомбита. Вижте. Като му удари. Ще какъв звук издава, бе. Има лопата. Да то бие тебе и да отчеме там, където ви кажа. Не трябва. Ще изгубим. Айде, бързо в... Айде бързо теб сет. Скигат. Павел, там се ефо. Аз пък скелета се опитвам да го трепя съвсем самичък. Има убиха. Аз го пия. Да, дето, аз подобих доста дели. Доктор. На два отдалече го убих. Не беше с Павел. Това Значи не си го убил. изгаряш кастрирова. Да, не мога. Аз знам къде е.
Няма следвайте. Мама, аз само скочих и да стърготона, като вдибаваш. Ама аз не го видях, беше тъмно. Не беше. Беше тъмно. Опа.